Нашата секси репортерка Зейнеп, която вчера беше приказна русалка, муркаше се заедно с Рафи, отново е някъде край морето, на приказно място. Къде ще ни каже тя самата? Зейнепче, мила, много си красива, за теб също виждам големи красоти. Казвай, къде си? Здравей, Гала. Не знам аз дали съм красива, обаче мястото, на което се намирам, наистина думата красива е някак си седи семпла, дори бих казала неадекватна, защото съм според мен в едно от най-приказните места в България. Казвам в България, защото колкото и странно да звучи, ние наистина сме в България, в замък. И истината е, че малко по-късно зрителите и вие ще видите, че се потапяме в една истинска магия, в една приказка. И аз по-общо взето се вълнувам като всяко момиче, вероятно, което си е мечтало да бъде принцеса и да влезе в замък един ден. Че хубаво най-после в България да си имаме замък. Знам, че имаш и много хубава компания. Компанията ми е още по-прекрасна с една друга пораснала принцеса. И коя, разбира се, друга морска принцеса, освен Тони. Благодаря. Тони, здравей, мила, чуваш ли? Гала любима моя, уморена гласна струнка, ларингичи излекувано. Много искам да ти кажа, че принцесата ми казваш, но аз какво съм приготвила за Зейнеп? Прекрасно! Защото на Зейнеп най-много ще отива тая корона. От снощи я крия тук от нея. Слагай короната, Зейнеп. С една приятел. Тони, Зейнеп ти е длъжница. Не знам защо ти даваш корона, като тя ти е длъжница, след като те води да се мажеш с кал и луга. Беше време да те доведе в замък. Значи как така? Така, Супер. Леле, Тони, вече ме провъзгласи тук и за принцеса. После да ми я върнеш, че е на приятелката на дъщеря ми. Това е за Кремена. Миналата година и показах белите. Сега са розовите. Кремена, обичам те и аз. Не, Кремена в този момент Тони не те обича. Ще ти дам едната обувка, защото... Трябва да й ги дадеш малко, иначе няма да ни обича много. Давам ги за малко, да. Много са красиви. Добре, ти миналата година ни показа, като ти гостувах във вас, подобни. Показах ти белите. Сега вече имам розовите. Сега ги виждам от щатите. Тони, много са хубави. Колко камъка имат? Тук. Не съм ги броила, какво приказваш? Аз не знам как не си се накиприла с тях. Още не си ги слагала. Чеплак нови, защото знам, че ще ги иска и Кремена. Добре, че не ги е сложила, Зейнеп, защото аз знам, че местото, по което ще обикаляте, не е такъв един равен, спокоен терен. Абе, да ти кажа, въобще не е равен, въпреки че ние пак сме си на токчета с нея. Но искам да тръгваме вече лека по лека, защото това е необятно място, което според мен не само ефира няма да ни стигне, ами въобще цяло предаване няма да ни стигне да разгледаме. Но пък аз отивам при нашия гид, човека, който ще ни разказа за това прекрасно място, Стен Леон. Привет! Добре дошли в замъка, ваша светлост. Заповядайте. Благодаря. Добър ден на всички. Хубаво. Чакай сега, това кралско рицарски защо си пременем в тези прекрасни дрехи, някаква символика на мускетарското. Разкажи ми малко. Този костюм е на принц. Аз съм писател и художник на замъка и с него искам да внеса повече приказна атмосфера в това великолепно място, което е пълно с толкова много красота. Прекрасно, Зейнеп, считам ти да бъдеш шута. Нали? Принц имаме, Тони ще е принцеса. Не, ти не си принцеса, сега Тони е нашата принцеса. Принц имаме, ти ще бъдеш паш или шут, нещо така. Я виж кой е коронката. Абе, коронката, ти си великодушна. Добре, аз съм вещицата, айде разбира. Аз съм царицата майка. Какво пише зад вас? Добре, вижте, искам на първо място да започнем. Наистина ние се шегуваме, обаче не само, че мястото е приказно, има много история тук. История на човека, който е сътворил в крайна сметка този замък. И на първо място, според мен, е редно да прочетем и този стих. Искаш ли ти да го прочетеш? Да, разбира се. Странник съм аз от далечна земя. И по пътите носих в сърцето си. Пазихте скрито в моята душа, както майка пази детето си. Носихте дълго моя мечта,
изграждахте камък по камък. Виждам те вече, пред мен си сега. Влюбен във вятъра, приказен замък. Георги Тумполов. Това е стих на човека, който е създал замъка и може би от тук да започнем така да ми разкажеш за историята, въобще за създаването на замъка. Да, с най-голямо удоволствие, Ваше Величество. Величество. Защо замък по нашите земи? Този замък е една осъществена мечта на Георги Тумполов, който като малък е обичал да чете много приказки и с времето... Тони, ела при нас тук, ела до мен, че някъде ми се скри. С времето е решил да осъществи нещата си и това е наистина много велико нещо, защото колко е красиво това всеки човек да може да осъществи най-съкровените си, дори невъзможни детски мечти. Така е, наистина. Разкажи ми на каква площ се разпростира въобще цялото това величество, малко така и като данни да ми говориш за замъка. Ако искате да се движим и да... Аз искам да се движите. Да, Гала, тъй като вчера вече бях тук и успях да разгледам така голяма част от него, аз също ще помагам за нашата разходка. Тони, виж, отиваме към една къщичка. Аз се наричам къщичка, не знам дали това е най-правилният начин, но пък си един, бих казала, експонат. Малко по-късно ще я видим. Разкажи ми за тази къщичка. Тази къщичка е дело на един самобитен майстор дърворезбар, който се казва Рачо Ангелов. Тук тя е пренесена с голямо внимание от Борисовата градина в София, където е започнала да се разпада. И в момента тече нейната реставрация и освежаване. Знам, че уникалното в тази къща, освен че дори ако не греша, тя е и паметник на културата, или поне е била, е, че е правено, абсолютно всичко е изработвано ръчно, с ножче, с ножка. Да, доколкото съм чувал историята, този майстор е бил посветен изцяло на дърворезбата през целия си живот и е работил с една най-обикновена ножовка и ножче. Дава самата къщичка да видим. И където е намерил материал, го е взимал и всичко е превръщал в една разкошна дърворезба. Да, сега от тук виждаме наистина повече, че има отдалеко не се виждаше много, но сега видяхме, че има дърворезба. Насякъде има вода около вас, много е зелено, много е красиво. Предполагам, че има и екзотични растения. Тази вода откъде идва? На езерца ли има? Има ли някакви животни в тях? Всичко искам да ми разказвате. Да, с най-голямо удоволствие ще ви разкажа всичко. Наистина тази вода е изворна, тя си е тук от мястото. В началото, когато Георги Тумполов е открил това място, той се е влюбил в вятъра, който преобладава тук от сутрин до вечер. И след това се е оказало, че отдолу има много извори, които подхранват езерата. И в последствие неговата съпруга Златка е създала всички тези красоти от... Гала, искам да кажа добър ден, защото наистина съвсем случайно виждаме тук и собственика на замъка. Георги Тумполов, привет! Здравейте! Добре дошли! Благодарим много за гостоприемството и ви поздравяваме за това, което сте сътворили. Райско кътче, зелено, много водичка, продължаваме нашата разходка и ви оставаме да си почивате. Да. Обърнете внимание на фонтаните. В замъка те са в голямо изобилие и всеки един от тях е уникален. Всичко това се прави от един майстор. Извинявай, ще прекъсвам, Тони, я ме изчакай. Аз имам една изненада за вас. Дайте да си, все пак сме в замък, дайте да хвърлим по една монетка и да си пожелаем по едно желание. Помисли си добре. Тони, мисли му много. Пожела ли си? Пожелах си в България да стават много такива красиви места. Да бъде само от такива приказни места България. Абсолютно възхищение към Георги Тумполов. Просто, ако всички сме като него, тая държава ще цъфне. Ето, хвърлям си монетката. Зейнеп, ти си пожелай замък за всяка принцеса в България и вече ще... така. Защото аз не знам някоя българска, която да не се мисли за принцеса. Всяка си е принцеса.
Нали? Ами да. Какво? Добре. Няма лошо. Айде, хвърлям си. Падна ли ми във водата? Доволна съм. Падна, Сузи. А вие искате ли да си хвърлите? Ето, айде и вие. Вие какво си пожелавате? Аз пожелавам това място да стане един от символите на България. Името на Георги Тумпов да се помни минимум 1000 години. Добре. Ама ти Айде сега да каза продължим желанието си за разкопката. Енепке. Тя Гала всъщност ме застави да си пожелая станеш нещо. принцеса. Не аз, въобще всички в България. Добре, да продължим надясно, защото Гала, както виждаш, наистина мястото е необятно, затова сме набелязали няколко от най-емблематичните места в замъка. Само ще кажа, че има над 60 стаи. Малко по-късно ще поговорим и ще видим една зала вътре в замъка, защото той вътре все още не е довършен. Както вероятно и на моменти виждате, като цяло има доста неща за довършване. Както и самият собственик на замъка каза, че това е място, което ще го строи до живот. До сега са минали 16 години, откакто е започнато строителството на замъка и този процес не спира. Идват хора, които са, така да се каже, почитатели на това място всяка година и постоянно виждат промените, които се случват тук. От година на година става все по-красиво и все повече хора откриват тук хармония, красота, възвръщат своите надежди и вярата, че могат да осъществяват мечтите си. Тук е много особен градежа. Виждам, камерата ни показва в момента пред вас точно обрасла в брашлян кула или част от замъка, която е от камък, който обаче някакси различно дялан камък, напасван. Това ми изглежда на мен доста сложно. Как? Всъщност, откъде са? Да, откъде са тези камъни? Ще ви разкажа за камъните. Първите 6 години, откакто е започнал да осъществява своята идея авторът на замъка, Георги Тумпов, той е вадил всеки един камък от земята в Странджа. Оглеждал го е, преценявал го е и го е пренасил с голямо внимание, за да се запази в този вид, в който е бил открит. Камъкът е датиран на 65 милиона години и той е сам по себе си е уникален. През различните части на деня има различен цвят. Сутрин камъкът е розов и целият замък изглежда невероятно на фона на изгряващото слънце, а през деня става почти бял. Вечер пък на залязващото слънце се обагря в много топли оранжево-червени цветове, а най-интересно е да се види замъкът на лунна светлина при пълнолуние. Тогава целият той блести и сякаш излъчва приказно сияние. Ох, добре, има ли си вече дух замъка? Много се интересувам аз от това. Ако няма дух, не знам какво. Нямам предвид удохотвореност, усещането, което създава, а дух, който да броди нощем из кулите, нещо такова мистично има ли? Да, разбрах въпросът ви. Ако мога да разкажа един случай, на мен лично ми се е случвало, докато съм в стаята през нощта в замъка, да се появява една светлина, но тя не е някаква заплашителна или нещо страшно. По-скоро сякаш тук има ангел, който бди над всичко и изпълва всеки камък с божественост и светлина. Минахте покрай много красив фонтан и нищо не ни казахте за него, Зейнеп. Сега пък колегите пуснаха едно езеро с лебеди в момента. Виждаме кадри. Ами ние след малко ще отидем и на живо ще може да видим и езерото, и лебедите. Аз също, както и вие, се впечатлявам най-много и от... от всичко се впечатлявам. Аз колкото пъти дойда, как беше Тони? Въй, въй, въй. Как казахме, че ще си кажем? Въй! Така и ние тук въйкаме всички, цялото студио. Ще въйкате. Не трябва да дойдете, Гала. Ако знаеш колко е изравнено, естетически направено, ма как са подредени цветята,
свежи. Не, нямам думи. Да, Аз предполагам, съм че в цветарка запалена. е по-добре от това, което показва камерата, въпреки че и това, което виждаме на камерата, изглежда внушително. Трябва да дойдете. Много е зелено всичко зад фонтана. Аз пък много обичам зеленина и вода и ме впечатлява точно това, колко е обрасло всичко с тези брашлян, ако не се лъжа, мисля, или някакво друго овивно растение. Зеленото, водичките. Това е нещо, което много ме впечатлява мен. И цари едно истинско спокойствие, особено на мястото, на което отиваме в момента. Вчера така имах възможността да се насладя на подводния свят. На лебедите, на водния свят. Приказно е, наистина. Ето вече ги виждам дори тези принцеси, принцесите на езерото. Да, лебедите са забележителни и внасят истинска красота и чувство за любов в езерото. Те са, може би, над 20. За тях мога да ви разкажа, че още в самото начало, когато е било направено езерото, двойки лебеди са се заселили тук и повечето от лебедите са техни потомци, които са си израсли тук. Интересното е, че доскоро имаше една двойка лебеди, най-старите лебеди, които пазиха голямото езеро само за себе си. Обаче сега техните принцове и принцеси пораснаха и започнаха. Елате насам да погледнете. И завзеха територията. А зимата къде остават? Има и черни лебедите? Да, зимата лебедите си прекарват тук зимата. За тях студът не е страшен, те дори го обичат и често се къпят. Не знам дали успявате да видите тези истински черни диаманти отсреща. В момента виждам и 4 черни лебеда в ляво. Дано и зрителите успеят да ги видят. В момента виждаме красив бял лебед, но може би ще ги видим сега и черните. Това е... Виж колко са много. Сами са дошли тук, каза човека. Да, видяхме и черните. Искам да ви представя и моята принцеса. Милейди. Момичета... Привет, дами! Станахме си истински дворец тук. Да. Виждам, че вече... Гала, само аз съм по-обикновена. Въобще не си обикновена. Виж сега, аз вече ще коронясам теб. Каза, че принца си има принцеса, така че вие двете с Зейнеп, не знам, ще ви търсим на друго място принцове. Абсолютно, ние сме покрусени. Да. Ма много са красиви момичетата. Гала, освен лебедите, които виждаме в езерото, мисля, че има около 100 пълни фазана. Може, не знам дали греша бройката или е точно. Чак толкова не са, но наистина броят на пълните е голям. В момента те линеят и изхвърлят големите си опашки. Обикновено са най-разкошни през пролетта, когато греят с тези ветрила от цветове. Те са едни от най-гласовитите обитатели на замъка. Имат време, когато започват да пеят всички. И тогава това е привечер. И тогава е истинска симфония от звуци. Да ви представя моята принцеса. Тя е балерина. Казва се Яница и нейната сестра, а пък също е балерина и една от шампионките по какво беше? Акробатични танци. Чудесно, много сте красиви и ви пожелавам много успех. Благодаря ви, че ни посрещате тук. Да, Зейнеп, виждам и кътчета за сядане около местата, по които минавате. Отзад виждам масички, столчета. Всичко, Гала, тук наистина детайлите също... Ние виждаме най-мащабните неща в момента, но повярвай ми, всеки един детайл е изпипнат, приказен, много е красиво. Сами виждате масите. Предполагам, че успявате да видите, погледнете, като... Не знам как да определя тези фигури, приличат ми като от шах. Ама не точно. Цялото езеро всъщност е в такива фигури. Да, по края ли сега ги видяхме? Страната на чудесата. Да, то навсякъде и там, и тук. Като навсякъде в страната на чудесата. Всяко нещо си има своето място. Как го е измислял човека? Прекрасно е да живееш в света на приказките и да си го направиш после. Тони, така погледнете само гледката от тук. Предполагам, че и зрителите ще успеят чрез нашата камера да видят кулата. Виждаме някакви приказни орнаменти. Мисля, че са ангелчета.
Готически стил е. За кулата мога да ви кажа, че е висока 40 метра. Украсена е с гербове с лъвски глави, както виждате отдолу под веждите. Самата кула в периферията се прилича на корона. И отдалече, всъщност от пътя се виждат предимно кулите и не може да се видят приказните градини, които са тук. Всичко това, което виждате, първо е минало през ума и сърцето на автора. И след това е било осъществено на практика. Да. Той е този, който поставя всеки един детайл и решава как да изглежда всичко. Аз ти предлагам вече да се запътим към замъка, имам предвид вътре да надникнем, въпреки че той все още има много за строене, за довършване вътре в залите, в апартаментите, които споменахме. Зейнеп, искам да внимавате много с Тони, като влезете вътре. Ако някой ви подаде вретено, не го пипайте, за да не се обудете, принцеси мои, да заспите 100 годишен сън и цялото царство барабар с вас. Пипали. Вече сме го пипали, Гала. За друго вретено говоря. Ама аз няма... Ау, Гала, как може така? Съжалявам, изпуснах се. Слагайте точка. Слагайте червена точка. Момичета, съжалявам. Дайте да продължим тази романтична разходка. Този път и... Съсредоточете се. Този път и теб те сложих малко шок. С подсъзнание. Ужас. Аз съм сериозна, момичета, да видим сега вътре. Иска ми се да надникнем. Зейнеп ти каза, че има ремонт още вътре, но въпреки това си мисля, че можем малко поне да погледнем. Да, има. В действителност, Гала, това, което ще видим в залата, в която отиваме, по-точно, не съм сигурна дали беше зала или апартамент, малко по-късно Стен ще ни каже, но искам да ви я покажа, защото не само за да надникнем вътре, но и наистина ще придобиете поне малка представа как ще изглежда след време замъкът отвътре. Сега се качваме по стълбите. Гала, ние се разчекнахме вече. Наистина е доста ходене, като знам, че вие все пак обикаляте малка определено място, не цялата площ, така че явно има много за обикаляне и за разглеждане. Не можем всичко и с камерата е трудно навсякъде да се мине. В момента се качваме по стълбите и телефоните малко прекъсват апаратурата. Тогава разчитам ти да разказваш. Да по-добре. Чуваме те добре. Вероятно, виждате ли ни вече? О, виждаме ви на едно много хубаво местенце с едни сводове, зеленина пак зад вас. А сега спри тук, преди да влезеш вътре и да покаже камерата, трябва да видим реклама и чакам с нетърпение след това да видим. Ето ги троновете на принцесите. Седнете на троновете, момичета, и след рекламата продължаваме. След реклама сме отново тук. Гала, последни приготовления преди да дойда при теб в студиото. Ще ти разкажа също така интересна случка, как празнувах моят рожден ден, докато бях в Америка по скайп. Моите две дечица духаха свещичките от другата страна на скайпа. Броени дни след като се завърнах от Америка, пък празнувахме техните два рождени дни едновременно. Така че ще видим и много снимки от рождените дни. Очаквайте ме! И имаме наистина много неща, за които да си говорим с Рени, но това малко по-късно. Сега се връщаме към нашите две принцеси. Принцесата на народа Тони Димитрова и принцесата на кафе Зейнеп са в приказен замък. За съжаление, не е на нито една от двете, но пък и двете се чувстват много на място там. Видях ги настанени в троновете, прекрасни, само че сега, момичета, още не ви виждам. Най-вероятно всеки му... ето ви. Да.
Пак здравейте, Тук сме. принцеси хубави. Обаче аз предлагам, Тони, да станем от тези изключително удобни тронове, както сме се настанили, за да може да разглеждаме. Аз преди малко нарекох помещението зала, то всъщност е един бъдещ апартамент, нали така? Да, това ще бъде апартаментът на автора, на всичко, което виждате. Да, така. Това са неговите мащаби, може да разгледате. Част от мебелировката, която ще бъде в целия замък, са тези разкошни барокови кресла и столове, както и масите. Той не е завършен, но вече виждам картини по стените. Има? Да, има картини, има цяла галерия в подземието на замъка. Там те са с разкошни дърворезбавани рамки. Да. Ние имаме, мисля, че имаме кадри от там, които и зрителите ще могат да видят вероятно всеки момент. Те бяха... говориме за тези картини, които бяха в избата, нали така? Да. Точно там. Сега, избата, Защо се запътвате към Зейнеп, изхода? Ние има не и излизаме любимо още. място за теб. Избата чух, значи добре. Всичко е както трябва. Гала, не знам защо от вчера си решила. Явно защото съм на морето, че прекалявам с алкохола. Погледни. Ама нормално е, миличка, понякога да му отпуснеш края. Място. Ма по едно кафе пихме, Магала. Еми, Тони, какво дремете, не мога да разбера. Един принц не хванахте, по едно кафе само сте пили. Добре, че ти дадохме една пауза да изпушиш една цигара. Така. И това ли ти казаха? Чакайте, сега виждаме кадри. Мисля, че това са рицарски съвременните доспехи, принцеси виждаме пушат цигари. бъчви, виждаме. Това от избата ли са кадри, което колегите пускат в момента? В бъчвите има различни видове разкошно вино, което има невероятен вкус. Заповядайте, за да го опитате някой ден. Има червено, бяло, розе. Предполагам, да, всякакви сантименти на виното. Въпреки, че Гала смята, че ние с Тони прекаляваме с алкохола, не виното ми е най-интересно, а по-скоро архитектурата. Гала, аз вчера бях там и наистина това е една от най-впечатляващите изби, в които съм била, защото всъщност влизаш в нещо като пещера. Реално така изглежда. Да, това са огромни галерии. Пак са огромни. В тях също има сталактити, сталагмити, които се правят тук. Всичко се прави на място от материали, които могат да издържат поне 1000 години. Не се прави компромис с нищо и всичко се строи с замах, с внимание, с любов, с нежност. Интересно беше, бъчвите изглеждаха наистина стари, сякаш от много години стояли там. Така че се гони и някаква автентичност. Да, те гонят и една характерна влажност в избите, която явно нещо там спомага за виното, за съхранението му и още за атмосферата и действително тази влага, извинявай, че профила ми виждаш, тази влага наистина е много особена. Просто някаква мистика има в цялата тази... Виждам и ти разбираш от изби, Тони. Да ти кажа честно, нещото, от което изобщо не разбирам, са точно вината. Обаче се правя на умна пред теб. Успяваш заблуди ме. Тя и Зейнеп каза, аз от всички изби, в които съм била, тази е най-голямата и най-впечатляващата. Така и тя обикаля. Добре, че тази година не ни топна в кълта ти. Аз с това започнах, ти не ме чу, че Зейнеп ти е длъжница след мазането скал и луга да те доведе на приказно място, на което се почувстваш принцеса. На Тони телефона и прекъсва. Гала каза, че чакай, че Ти си и длъжница. Да се чувствам като принцеса. Аз съм ти длъжница на тебе, заради това, че миналата година те мазах с скал, днес си принцеса. Еми, Гала, до година пепеляшка, тази година принцеса. Ти напред-назад ги караш нещата. Ти в София. Да. Добре, дайте да разглеждаме още от... За избата бих искал... Кажи, защото от тези две девойки не можем да ти дадем думата. Да. Температура там е постоянна през цялата година и това също спомага за добрия вкус. 14 градуса каза човека, че през цялата година е 14 градуса долу в избата. Да, сега когато е много горещо, там е най-прохладното място в замък. Искам да влезем малко по-навътре в апартамента, наистина да надникнем. Отново виждаме тези специфични камъни, за които ти по-рано ни разказа. Всичко това, което виждате, този свод е правен от автора на замъка.
Всеки един камък той го е поставил тук, за да покаже след това на другите зидари как се правят нещата. И виждате какви огромни камъни, той ги е вдигал сам и ги е поставил тук. Вече ми стана много любопитно. И понеже и принцовете, и те са... Понеже непрекъснато кажеш как това е направено от автора на замъка, това го чухме навсякъде, че има негово участие и това е впечатляващо наистина, но каква е специалността му на този човек, защото всяко нещо е минало през него, аз съм изумена. И строежите, и градежите, и вътре обзавеждането, и навън водите. Да, разбрах въпроса. Той е бил шампион по борба преди време, той е спортист. Всичко това, което прави, идва от него, от ума му, от сърцето му. Въображението му е безпределно и за мен той е истински гений, който без... Според мен в предишен живот е строил замъци. Гало, виждаме ето тази маса, не знам дали разпознавам правилно, но вероятно е на същия автор, който е правил къщичката. Да, това е дело на Рачо Ангелов. И той е изработил неща като реси, като покривка отгоре. Виждате какъв труд е и каква е игра. И каква фантазия и въображение също. Мисля, че хората, които имат богато въображение, са за истинска почит. И тук идват хора от цял свят и когато видят и почувстват атмосферата, търсят собственика, а той всеки ден е тук и строи всичко или въобще движи нещата така, че да стават. Гала, излизаме на приказната тераса на този апартамент. Погледнете и тази маса каква е. Виждаме една църква, това не знам, срещу терасата ли е, което виждаме в момента, Зейнеп? Не е срещу терасата, по-скоро е в една... не мога да определя точно, но в една от частите на замъка. Параклиса го виждате само отвън, тъй като все още вътре не е достроен, но наистина и той, както всичко, което видяхте, много красив, много... Да, това всъщност е църква, защото има алтарна част, малка църква, вътре иконостас е от дантела, от желязо, което е уникално. Все още се прави украсата вътре и един ден с Божията благословие ще нарисувам цялата църква. Признавам си, Зейнеп, че ни дадохте, и аз благодаря, дадохте ни глътка зеленина, свежест и много простор. Забавлявахме се също така. Тони, мила, какво ти предстои на теб след като си тръгнеш от замъка? Лятото какво си планирала? Какво се случва? Аз, да ти кажа, имам време и за почивка, имам и няколко планувани концерта и участия, така че сега други ден отивам на Дюни, където ще изкарам 3-4 дена, там имам едно местенце, на което си отдъхваме с дъщеря ми и плуваме. После